Дешка Кротева е родена в село Горно Драглище и дълго време е работила като шивачка. Днес обаче тя управлява къща за гости. Посреща туристи от цял свят и ги приобщава към родните български традиции и вкусни гозби. В свободното си време помага на дъщеря си за гледането на внучето или се подготвя в очакване на следващите гости. Сред нагизданата обстановка, както казват нашите домакини, е време да започнем подготовката за едно много голямо угощение. Предстои да видим нещо много вкусно. Тук до мен са и младите ни помощници Вики и Ивана. С толкова много месо, наистина ще се получи пиршество. Така ли? Точно така. И да започваме. Значи, след че направим задушено. Нека да го вика акапама, ама ние си направяме задушено. По-различно е. Слагаме чисело зеле, чекане, маденици, кравица, пресна кравица също, ако имаш да я си турил там, да я си съхранил. Убаво месо от гудето, може и без телешкото и всека каща, нема телешко и пилешко. Оризец, подправчици, винце и да започваме да ви покажа къде се направя. С нетърпение чакаме този миг. А ето и какво трябва за това прекрасно празнично ястие. Една кисела зелка, една прясна кървавица, сушена кървавица или наденица, две пилешки бучета, 150 грама сланина, един суджук, 300 грама свинско месо, мариновано червено цвекло около 300 грама, 200 грама ориз, винена чаша бяло вино, 2-3 дафинови листа, половин чайна лъжичка червен пипер, половин чайна лъжичка кимьон, една чайна чаша олио и свинска мас. Този миг, много е тържествено. Давай ми се зелето. Ти ще ми помогнеш тук в месата, от и ти си си майстор. Я не съм толкова майстор. Напред тук на парченца месото, свинското. Свинското. Свинското, след това мадениците. Не е ли гудешко? Е, гудешко е. Та най-убавото от гудето. Искаш на какви парченца да бъде? Ми, къде прецениш? Се бива. На човек ще ги изяде. На късчета. Бе, по-убаво, ние ги направим на парчета, така, за да има повече. Да има повече. Така че направи го и ти на парченца да има повечко. А при сега обстановката на някой може да има интересна, че ние така малко ме едно време, значи това задушеното го са направили през 30-те години и го са направили само чурбаджиите. От и всекой не може да има толкова богато нещо да направи угощение. И знам сега от една моя дружка, тя е така много акалика, де тя изследва тия работи. И тя вика, че на времето най-много 10 кащи го са направили задушеното. И са насували. А колко къщи е имало? За да ми то е имало сметка. В много кащи, ама чурбаджии не са били в много. Да, повече са били да бедни. Например, тя кажува за разлог, че там са направили, били са некъде около стотина кащи, па са направили задушеното само 10 и са удили го са насували в фурни. Това, който е имал фурна, отипа и секой фурна не е имал. Така. И собирали са тенджурите, да го носа в фурната да се изпече, от и на ток няма къде да се пече. Едно време толкова колко то е било. Не е имало, може. Да, да, не е имало. Та това ядене е чурбаджийско ядене. Все вече го направяме всека каща, от и горе-долу всеко си го позволява това нещо. Замогнали сме се по-малко. Замогнали си сме. Малко, верно да. Си сме замогнали. Щом има ще да ядиме, щом лебец още си го купуваме. Замогнали си сме. Добре. Така. Още зелице иска, това ще го върнеме. Искаш къде да го сложим? Тук в тази? Там нека да си седи. Ето тук ще я принеса, да. За да тук ще да го следим. Направим. Аз нещо друго мога ли да започна да режа? Ми, бутчетата, ако искаш на двечки така да са бутчетата, добре. Пилето, след това мадениците и кравицата ги направи на парченца. Тия си ни са домашни. Мадениците? Маденица. Еми, значи това белото там, де като е, се вика маденица. Ето това ли? Не, това е сланината. Ето това ли е маденицата? Така, е това е маденица. Тя се направя от по-бело месо и се вика маденица, а другото се вика кравицата, вече от деболиите. Ако е белото месо, на какво казваш? И белото месо викаме по-белата част на гудето. Това дикто около изменчицата, около маста. около маста. Изменчицата не го бях учил. Изменка коремо. Коремо. Изменка е коремо. Маденицата на колко? Парчета. Маденицата е така. Или тя цяла? Та е така, горе-долу. Да е така, но е цела, не може. Колелца. Нека да си е на колелца.
Та след това, като се разбърка задушеното, да си има насек от чинията от всичко. А сега, този деликатес. Значи това е все кръвицата. Има всичко. Има и црън дроп, и бел дроп. Всека кашта, се искам да ви кажа, че и всека кашта различно па излиза. Уж човек слага едно и също, едни и същи продукти тук специално в нашия край, а па на вкус се е нещо малко по-различно от и се е нещо, че добави някой... Тя реже ли се само, за да не изпусна нещо? Еми, значи, нея може да атуриме и цела. Цяло, аз така мисля, защото нея може да атуриме цела, значка викаме се размрецени. Не. Та ще се размрецени, ако я взем да режеме, че стане на нищо. Ми това тетко е лезе задушеното се слага. А да, чекането. Ще е, това е чекането. Това е чекането. Ле, знаеш, че задушено без чекане не може. Какво казвате на чекане? На какво казвате? Чекането е цвеклото. Червеното. Червеното цвекло. Я, то има малко жилка от цървеното цвекло. Останалото от цървенкото. Да, останалото е. Ние го направяме горе-долу е като зелето, само че соли не муто време. Сложим и го в... Вече... в един бидон или па каче. Качетата вече тия по из... Децата се умориха. По избутея. От нас. Нема им нищо на децата. Нема им нищо, тя свикнали. А сега сланинката много специална. Сланинката... Като баварска шунка изглежда. Е, бе, тя е толкова блага. Ти като режеш сега, пробай тука. Добре. Пробай тия деликатеси. Що може? А, ма тя... може, разбира се. Тя е сега, виж, къде е шаренка. Да. Това има значение, па и породата годе. На филик ли да режа? Еми, все, че сложиш отдолу на тенджурата, че туриме под стил сланинка. На филики. На филики перченца, сега. Не? Да. Добре. И след това най-отгоре паче туриме. Искаш ли едно парче? Ай, да вземе цяло, тук си вземете парче и накосете. Той е като трошия, ле, знаете. А от сланинката искате ли? Сланинка обичате искате ли сланинка? Не искай, айде. Вие сте вегетарианци. Тия са свикнали да яда на църк пръкле, но скара. А? А, те я искат печенка. Печенка. Ние като одиме по гората, от да си направим и пикниците, си направим и много печенка-сланинка. В гората? В Рила гората. Ли в Рила. Се разхожете? Значи ние тук сме в Южна Рила. А иначе общо взето навсякъде има циганска печка. Бабите, старите, там де като има стари баби, има и маша. Отрежа сланинката, тура на машата, сложа на жарта. Нема, ти си не представа какво е благо. Много е благо. Наистина. Ма много убаво. Браво. Ами добре, ще нарежа. Сега остана така. Още един интересен продукт, чието име не запомних, но ти ще ни припомниш тази подковка. Това да, е. И тя е от кръвиците. А това пак ли е кръвица? Кръвица е, само че е изсушена. Значи и вкусът е много различен. Ти къде я сушиш? Коре на таване. Всичко е на таване. И навпаватите са на таване, и мадениците, и кръвицата. Е, не има мишоци. Това е толкова студено, че там човек фана кокъл. Много е студено и няма мишоци горе. Верно бе, няма още наядено нищо. И не знам, ще е. Тя ще се използва цяла. Значи и тя ще се... Нема да е цела. Няма да закъснеете. Няма да закъснем за концерта. Ние след малко сме на концерт на местния ансамбъл. Лесно така, това, че идеме на площадо. А, така, вие проучи идеме на площадо и че ви кара след това на център. Така, че няма да закъснем. Дай сега тенджурата. И почваме. Еми, всичко с ръцете се бара. То лезла има една дума в кухнята, не се влиза оти. Оти, човек не се знае. Моята майка вика така. И тя си е в много права. На суровото секой плюе, на готовото секой дуе. Значи като го гледаш сурово, брате, потрисаш се, не ти се иска да го ядеш. Пък като вземеш да го направиш, всеко иска да го на... Е, тази поговорка е... Идете. Добре, айде да се подготвите и ние идваме след малко да ни запазите на първия ред място. Аз там обичам да гледам. И си е много права тази поговорка. Много си е истинска. Оти на суровото верно се потриша човек всеко и от него. Така, сложи сега отдолу сланинка. Добре. Нареди така да ни е подстило. Оти, ако случайно па ни загори малко, само на дъното слагай. Само на дъното, само да. На дъното, ага. Ако случайно нещо малко ни загори, сланинката да е тая, която че е загорела, то ти не може и да я махнеш ситне. Да. Ама от другото да ти загори, точно така. Не е много редно. Е, така го направихме. Виж. И така, екстра е. Чудесно е. Пече с парченца. Така. Аз е така, слагам тенджурата, както казваш. А, така. За да се вижда по-добре. И се слагаме тук. Кисело зеле и... Кисело зеле, чекане. Чекане. И сече расна и такова. Оризо не го миеме. Оти леси пуща и той малко... Расни, кремче расни. Такова. Расни да има оризец.
Значи, казваш на някои места, казват капамана. И на някой вика, а капамама си е чисто задушено. Оти го задушуваш. Чисто задушено си е, каква капама? Така, оти едно време... Не, претенциозно име да. За такъв богат специалитет така, сега. Така, да нарасиме. И това кокълче, че го използваме. Е, как? Естеството, то е най-бългото. Ай, сега кокълчето. Едно нищо кокълче, не се пърля. Нищо. Щото има пиленцето? Тук, нищо. Айде и не го реди сега. Добре, бучетата. А, така. И Вики другото каза, даже може да туриш. Вики каза, че съм прасето от гудето. Тя се обърка. Не за от гудето. А, и другото буче да сложи. И другото буче да е отдолу, така най-отдолу. Добре. И след това. Ами то верно си е в много богато ядене това. Верно си е, си е скапо ядене. Е, тя е за тези големите празници, еми, Коледа. То горе-долу ние най-верно на празниците, истинските празници, които са я направене. Оти през другото може, време да. Не може се да си направиш такива работи. А то не е полезно всеки ден да дадеш такива работи. Е, не. Все колкото и да си смеле ние любители на свинското, да. Оти тук нема каща без гуде. Старите баби особено, ние като ги речеме ненгале, че се е на мода холестерол, опустия холестерол всекой да си следи. Тия тук ни река, е, шоло, ние от кога, кога се помниме, ядеме гудещото. И готват смаз. Готва с смаз, сланината, ай през летото. Оти като видя на нивата, та си отрежа едно парче сланина, затисна между един комач леп, тръче на нивата. Това ги е държело. Ма аз ще почна такива сандвичи да си правя еми, като копая. Е, па сандвичите и сега ги използваме ние сандвичите с смаз. С смаз. Месето? А? Да го редя ли? Той е нагоре. Редиш, а, не бързам. Айде сега нареди го. Цялото ли? Цялото го нареди и сега ще сложим и от уния. Тинджурата може да ви изглежда в много калпава. Тя е ненгашна тинджура. Не от тия джиздавите, които са нарисувани. Ама тук яденето станува по-благо. Та ни е в много ценна, от много дана. Тя е стара. Тя от свекръва, тя не знам от кога, аз съм 30 години тук, ама не знам голямо, от коя година има. С голямо вълнение пренесох, че ако е изпусна наистина, ми, тази, мога да се женя почти цял живот. Взимали си сме от тия ласкавите, убавите. Та тия се спука за един месец. Викам, ай да деш на пари си, викам, тази тук истинска да тинджура си напни. Да се знае. Иначе верно не е угледна, но е блага. Значи на всичко казваш... кое беше? Шужуците. Шужуците? Ми това е... Е, тези ли бяха шужуци? Значи, освен... може да речеш маденица, може да речеш шужу. Се маха, за малко да се разсеям. А, добре. А, така, де се и целото. Шужуците. Е, колко ги обичам тия. Глед, ще работи сме на турили и тинджурата нема ни стигне. Ами. Ще ги натъпчем нещата. Ще нагвацаме. Ще нагвацаме хубаво. Гвацай тук. Дей тук кръвицата в средата да сложиме. Да я скрия, че я нарязах. Така. А другата оставим цяла. Така трябваше, обаче избързах. А то не трябва да се бърза много живот. Пеморе ли? Хубаво е. Екстра. Ово е паспорт. Дей сега малко и от оне шужук. Този. А, така. Шужу си завика общо първичи на шужуците. Бебе, нарежи си го на парченца. Напред си го на парченца е по-убаво. Не, така вече може и малко на по-едречко. На по-едречко ще го направим. Да. Ма така, че глъж паза всеки да има. За всеки. Да не е пъв много едро. Не, не. Явиш. Е, чудесно. Екстра. А пробай се едно парченце. Да. Обели си го обаче. Ти така. Е, имаш заби, айда. Ние такива без заби, които сме. Ти имаш заби. То нали в се случва, не е в изкуството. Естествено, а нема изкуствено. Еми, в естествените среве е по-благо. Верно е по-благо. Еми, ние се мадениците ги нагина впаваме, се кръвицата тръбу да си е в нова ептен дебилото црево. Използваме по-танечките от и субери па в много месо. Излезе след това пет парчетата, че е пет парчета на... Но старата рецепта е в дебелото черво. Старата рецепта си е в дебелото черво. Даже едно време са навпавали на гудето и с газо. Да, верно. Навпавали са на гудето и с газо с гужва. Гужвата какво беше? Еми, гужвата е един тел и се свие така се напрей като... дупчица. Направи се дупчица и една дръжка. Е, така, е, това е гужвата. Е, така я. Е. Е, сега, тук като ти е тельо. Да. Тук като си е тельо, завиеш го малко, направиш една дупчица, за да може самото черво да го намушкаш след това в дупчицата и държиш дръжката от тельо, която си снаприл и така се навпава. През това гужва, да. Забравени неща. След това ще ти го покажа. Добре, добре. Ако искаш. Сега? Остави по една пръчка. Оставил съм и за после. Пак ще дойдем. Трябва да има.
Още да го накуша и тия. Още не е такова, ле, ама па. Та, едно време така произгазо са почнали, след това гужвата са почнали. Да. Колкото и странно да звучи всичкото това нещо, я паче ще ти кажа поговорката на моята майка си е така. На сурово плюеш, на готово дуеш. Дуеш. Оти... Потриша, потриша се. Точно, радваш се. Еми, по-модерно казвам, да. Кефиш се. Кефиш се, така, духаш, да ти стине по-бръже и хайде да маеш. Да маеш след това. Значи се, тук слагаме, от тебе знам обаче, много дафинов лист не се използва. Това го знам съвършенно от тебе. Си права. Ама не, вие го сте кашували по ваше предаване. Да, по нашите така ги коментираме. Верно. Сега не повече от едно и половина и я не слагам. Не, да, добре. Ма прав сте, от и некога на мен също ми се е случвало това нещо, да. В ядене и съм установила, че е от това нещо. Че слагам дафинов лист много, и не тебе, е добре. И тебе вече не, тебе те слушам, че трябва дафинов лист да не се слага много. Да, за да не става по-такова горчиво едно. И дай се да раснеме. Това е църън пипер и чимион. Наш си смелен, го църъня пипер не е наш де. Смлян, нали? Смлен. Ми аз ползвам смлен се, оти като пораса след това отгоре. Да, то от зранцата не са да. Помогли сега. Еми, некои ич го нече да руска и така, смлено да е. Стига му толкова. Така. Се взимаме, това е за бела. Има малко мъщица тука и олио. Задължително ние използваме... Забела. Забела. Това заливчица ли ще... Това е заливка и е, значи на задушеното е много важно да му улучиш мазнината. Ако не му улучиш мазнината, не станува така качествено. И по-добре повечко мазнинка си му сложи. Да. Отколко... От и мазнината може да я махнеш. Ако е постно, няма как да му дотуриш забела. Все, че сложиме и винци. Слагаме чеша вино. Чеша. Една чеша. Или две чеши? Една чеша, една. Айде да стига му толкова. Така. И сега, че разбръкаме тук това брашници. Искаш ли да го махна? Мимани го. На това как му казвате на така. Този съд? Пани, на това, паница? Чиния, паница. А, само чиния. Купанча. Купанча едно време, да, то е като купанча. Това е ласкаво такова, ле. Ние си имаме даже тук една истинска купанча. Тя е много стара, в нея са яли всички. Купанчето. Да, купанчета. За да може всеки да гребне с лъжицата. За да греби. От и цялата тайфа е яла от една мешка. Тайфата от една мешка, от една чиния е яло. Е така, като всеки ние сме седнали, тура купанчета на масата на кабеше на суфрата, всекой граба лъжиците и то дървените лъжици, матът се скаса седне. Попарите са яли. И угощението го се е направило, вече го се е починало да се направи задушеното. Всекой е тръчел да се собира тайфата е яла заедно. Всекой е ял, кой га му дойде, специално за тия богатите госби, които са били чурбаджийските, всекой се е собирал на масата заедно. И сега, че полупиме, капако ми се е струшил вече, не знам, тя е като е много стара. Наистина ли този инцидент се е случил? Няма капак вече. Ми няма капак се, що да преш. Ама измислили сме тук една чиния. Какво ли е то? Е, става чиния, че стане екстра. Гения народния никога не се предава. Да бе, човека га има желание, всичко измисли. Забориме сланината, туриме. Бързо отваряй съдовете, Иване. Е, как няма да го мана? Веднага махаме капака, после ще го върна. Ето и останалата сланика отгоре, нали? Да. Виж какво, по-добре на време. О, така. Да се сети преди сме го изпекли, нали? Добре. И сега, колко време ще печем? Еми се, най-малко 4 часа трябва да къкри. В затоплената фурна ли пещ го слагаш или в студената? Еми, най-убаво е тинджурата да е още и тинджура и печка да е всичко студено, за да няма пукане. Да. Това е най-добре. И тогава напалваме. И тогава слагаш тинджурата, палиш печката и чекаш. Отгоре си вършиш по другата работа. Отивам да донацепя малко дръвца, да напалим печта, както се казва. 4 часа и капамата, т.е. задушеното. А, така, задушеното. Че... Нека да си изразяваме правилно. Задушено. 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 Задушено от тенджера. И нека да обобщим как се приготвя специалното ястие. Задушено или капама по разложки. Зелето се нарязва и цвеклото на едро. Разбъркват се добре. Нарязва се свинското месо на едри парчета, суджука и сушената кървавица на колелца. На дъното на голям глинен гювеч поставяме малко от сланината, отгоре слагаме част от зелето и цвеклото и редим пластове месо, ориз, зеле и цвекло. Поръсва се с дафинов лист, черен пипер и кимион. Полива се с олио и мас.
Прибавя се вино, а отгоре се слага останалата сланина. Капака се запечатва с тесто. Така в студена фурна се слага и на 150 грама ястото се пече 4 часа.